Ето, действаме. Лявото е сменено. Кочината стана тук. Дясното също е сменено. И двете бяха си за смяна. Сега вече действаме с шиваните полоски. Опа, пръщи малко. Ама това е положението. И така, халф шафта е монтиран. И късата полоска. Дългата, както виждаме, не е. Обаче има в една мързела, така че ще продължа по-натам. Най-накрая готови. Малко подсмърчам, но няма проблем. Това сетъп си пасна. Мога да кажа, че става и можете да си слагате. Този сетъп открихме, че не става, ако е с тая дясната полоска от CRV. Та така, събиращия прах буклук. Една крачка по-напред. Доволен съм. За другия епизод ще я пусна на гуми. И ще сменяме горивната помпа. Това за сега, както казах. Да, това също ще се сменя. Грозотията. Както казах, от тази страна, дясната, не става от CRV. Едно приятелче е пробвало, по-дълга не става, да знаете.